И какво ще хора, аз съм Ванко 3 и днес сме 12 юли и боксът са вече в Brawl Stars. Днес видео ще поиграем малко на новите мапове. Оставяше един блок, който ще отворим след броени секунди и отиваме да го отворим да видим какво ще се падне. Така, отваряме мегабокса. 1, 2, 3 и 5 айтема. Добре. Сигурно ще има нещо. На втори ще има скин, брат. Скин на код. Изобщо дори не е хубав, човек. Представяш ли си? И плеер айкън. Не, брат. Сега ще поиграем на новите мапове, както споменах. В видеото ще играем и на двата, на Mirror и на Drum Roll. Не забравяйте да спонсорирате с Кебанк кесото на 1000 сабскрайбъра. Ще раздам един Brawl Pass плюс. Не знам дали от този мап се губят купи, дали не се губят. И сега ще разделим с кой сме. Ние сме с код. Окей. Не, брат, колко легендарите има. Двама мащери. Според мен тази игра ще се загуба със сигурност. Ще търсим някой да... Дай, сега сни лагна нета, човек. Какъв е толкова късмет, бе, брат? Добре, свърз не съм. Ареала код, ява. Не. Брат, страхливе се избега. И фак убима. Брат, стига, бе. Брат, накрая Полко и Франк. Такъв мап има се и преди май с пак като баунти нещо такова. Фак ще му убие. Брат, как ще му убие, бе, човек? Не, бе, какъв този шанс, бе. Човек, това скот е много пребано, сега то може ако ми скочи ще умра. Убих един, добре. Отил ще убие Дайнамайка. Да, брат, не знам. Дайнамайка ще го биеш със сигурност. Ба, брат, това ще въпросът е много по-честно. Не знам, това мап нема кефи. Изобщо не ма кефи. Оп. Айде, сега фак, тук ще е то може да се му бие край. Нямам търпение за Спайк, да играя с Спайк. Нямам нетърпение да играя с Спайк. Искам да убия някой с Дайнамайк да играя с Спайк. Да търсим някой да убием. Стига, бе, брат, аре, бе. Оп, кемпи. Как ме видя, бе? Не, реално. Горе ще ме убил някой? Нещо. Брат, убиха ме край. Не, бе, брат. Не, бе. Човек, това мап ме е много дражден, сега ще не му играят. Какви са те, не знам. Брат, на 9-то място съм. Стига, бе. Как на 9-то място, бе, брат? Не, бе. Ще губя. Еш, бе. Не, брат, крадна ми кила. Това скъпан Спайк. Убих го. Пак го откраднаха кила. Не, брат, нямам късмет, просто да играя с Спайк. Не, убих. Добре, Спайк. Да, сега това примерно ще ми скочи, нали? Брат, тук съм идиот, така спочнах худ. Не, айде, край. Брат, сега съм убие. Не, брат, не. Просто нереално. Няма как, брат, Франка, погледни го, човек. Франка няма убиване. Да, брат, 8 място. Малко готино това на Спайк, брат. Добре, ще поиграем още една игра. Да видим дали това път ще печелим. Сега пробваме на Мирора с Рикото. Добре, човек. Сега, според мен с Рикото ще е много готино, защото има това да се рикошира. Добре. Ганото, защото няма гаджети. Окей. Добре. Равностойни сме почти. Сега ще се пробваме. Тук не са го откупи, тук вече разбрах, че не са го откупи. Не знам за какво е това мап, като не са печел откупи. Много странно, но ако се спечеляха купи, ще е много добре. Ако ще го губили, не можах. Не. Та игра трябва да спечелим, човек. Добре. Брат, на един хит айде, бе. Не, брат, те са нереални. Стига, бе. Погледни го, че не мога да убия, бе. Човек. Аре, бе. Как му уби, бе? Стига, бе, брат. Се не бият. 100%. 2 на 8. Няма обръщане. Аре, бе. Брат, не мога да убия.
Стига бе, се му бият, нали? Убиха на сигурно. Да, брат. Брат, то кемпи човек и чака просто някой да отиде да го... Уби го бе. Аре бе. Брат, по един хит останах. Убих един. По един хит останах и не мога ги довърша бе, човек. Как да игра? С това не искам да игра с рандоми. Човек, не. Хайде бе. Трябва да убием някой. Трябва да кемпа тук. Рико. Айде бе, аре. Убих един. Двама убих сега. Малко то го уби. Трябва да убием сега оня в кращите. Трябва да го убием. Той има 7 звезди. Стане 21. Как си утнах лута, брат. Аз съм моя игра. Не. Хайде, ще го убием. Аре бе, брат, уби го бе. Браво. Първа победа за новите мапове, човек. Не знам. Какво стана? Оправи се. Рико това, брат. Се ми интересно с 3 франка, какво ще стане. Добре. Сега. Що това правя, брат? Какво това бе, човек? Ще отворим това Стардроп от паса. Отварям един. Човек, скина на Рико просто е брутален. Стардроп отваряме. Брат, супер яр, какво това е? Сега ще поиграем още на дръм, първо да мога да взема толкина. Не знам дали помните как с толкини преди взимаха бигбоксовете, да, така сказах. Боксове, бигбоксове и мегабоксове. Човек, не знам. Сега, да видим следващите какви ще са. Та игра малко... Не знам дали ще е спечела. Окей. Вие не забравяйте да се абонира за канала. Както и казах, на 1000 абоната ще раздавам Brawl Pass Plus. Ела колкото, ще го бия 100%. Не, брат, как бе? Аре бе! Гледай, не мога го бия. Не, уби го. Окей, са морти се. Дебно. Този кой ще го бия ли? Да. Няма шанс. Брат, как си? Добре. А те дали си сменят героите или са? Брат, Мурса ще му бие със сигурност. Още 4 или за мен. Не, брат, то българин ли беше, бе? Май да. Брат, убима. Не. Примото, брат. Стига, бе. Трето място, бе. Стига, бе. Добре. Ще и кемпа някой да видя дали му кемпа. Как не последната секунда ще стана на пето място, брат. Хора, това видео толкова ви хареса, отдайте лайк и се абонирайте за канала ми с банка. 4000 абоната, раздавам Brawl Pass Plus.